КВС Агро България стартира пролетната кампания с нови продукти. За първи път започваме сезон с два съвсем нови продукта, които не са били предлагани до сега на територията на България. Работихме няколко години за това да ги изпитаме, да видим как работят и какви са резултатите, които постигаме. Ярбела Аксан е единия продукт, който е азотен продукт. В него освен азот в амониева и нитратна форма имаме сяра и калций. И освен това имаме и едно допълнително покритие, което носи много ползи при съхранението, не се избива гранулата, нещо, което е характерно иначе за азотните продукти, така че позволява по-продължително съхранение, ако се налага такова, разбира се. Освен това, разхвърлянето по полето, работите с всички видове машини. Продуктът е много интересен не само заради съдържанието си, а и за начина и ползите, които могат да бъдат видяни на полето. Никакво разпрашаване. Въобще бих могла да изброя още много ползи, но най-добре те ще бъдат видяни на полето, конкретно от фермерите. Другия нов продукт, с който също започваме сезона, това е от серията Яра Amplix Optivi. Продукта е подходящ за биологично производство, но в случая по-важното е, че може да бъде използван и прилаган по екосхемите, които са актуални към момента. Съдържа аминокиселини, които са свързани в едни дълги вериги. Има така една много широка доза на приложение от 50 до 300 мл, защото може да бъде прилаган индивидуално, може да бъде прилаган в комбинация с всички от продуктите серията Яравита, с всички продукти за растителна защита, като освен това може да бъде прилаган от 1 до 5 пъти в рамките на една вегетация, в зависимост от културата и от това, което искаме да постигнем. Това не е единствения ни продукт, ние разполагаме с доста широка гама. КВС Агро България взе участие с презентация в семинара на Видинския съюз на зърнопроизводителите. Много се радвам, че за поредна 9-та година сме на този форум и проявяват искрен интерес, според мен, към презентацията. След това има много въпроси от тяхна страна, което ме кара да мисля, че сме провокирали въпроси и че сме ги накарали да се замислят към това, което предлагаме. Когато искат да постигнат качество на продукцията, когато гонят високи добиви и когато искат да бъдат ефективни, само Яра може да им даде всички тези решения. КВС Агро България организира открити полски дни, на които земеделците могат да видят разликата в технологията за подхранване на растенията. Регионалните представители дават пълна информация за продуктите и правят индивидуална рецептура при различните култури в зависимост от почвено-климатичните условия. Официален дистрибутор на торовете Яра за северозападна България е фирма Агро КГ.